Чао, амичи, или здравейте, приятели! Добре дошли в Nestlé Порция Баланс. Днеска ще правим една рецепта тостър с томати, моцарела и пресен спанак. Сега, първото от всичко какво трябва да направим? Трябва да направим така. Възможно да използвам нашия хляб, да го нарязаме една половинка, да речеме. Сложиме хляб в тостер и даваме да работим. И да се стопли, да го направим препечено. Второто нещо, което много е важно, да вземаме първо моцарела. Тук да нарязаме на малките парченце, по шайби, разбира се, горе-долу същите големини. И след това, за всеки случай, я изложиме точно в картия. Защо? Защото всеки една моцарела може да е различна. Може да пуска много мляко, кой фактически в хляб после дава малко леки проблеми да стане мокро хляб. От другата страна имаме един домат, измито. Разбира се, вземаме краечето и почва да го нарязаме. Мисля, че е достатъчно. Време на време трябва да гледаме хляб да не стане много препечено. Единствено, което аз искам е само да вземем малко спанака, пресен беби спанака, да сложим малко зектинче. Тук тайно не го казвате на децата, но малко оцет. Една идея. Това дава възможността да дава така леко кисело нашия спанак. И солта. Разбъркате и листенце ги оставате да поема зектинче. Кога получим този свят златистен хляб, означава, че сме готови. Вече е време да плейтваме, как се казва. Значи вземаме първите два филийки хляб, го сложим тук. Защо? Защото тук искам да сложим малко една идея зектин върху хляб. Вземаме някои листенца от спанак. Сега единствено трябва да вземем домати. Едно около парченце домати, достатъчно си е. Сложим тук. И да не сложим зектин върху моцарела отново. Една идея. Малко сме сложили в хляб, малко в домати и последно виждаме тук моцарела как поема между друго мляко салфетка. Може да види, че е мокра. И вече може да сложим тук две кубови парченци от моцарела. А тези тостери с спанак, домати и моцарела са точно рецепта, кой Nestlé иска за здрави деца. Така че пожелявам ви да го направите вкъщи и добър апетит от мен.